Здравейте, приятели! Здравейте, фенове на Hippolent и на мен и на Ян! Здравейте! Днес съм приготвил едно страхотно роботче, което е мъничко, но има много функции и е много интересно за игра. Роботчето се казва Boxer. Готина кутийка, готина опаковка. Ето това е роботчето. Харесва ли ти? Копче. Включено и изключено. О, то се включи. В комплекта има, освен роботчето, дистанционно. Дистанционното работи с батерии LR44, малко по-специфични. Но ги има в комплекта. Самото роботче е с зареждащи се батерии, които си вътре в роботчето и се зарежда през USB кабел. Ето го. И той е в комплекта. Имаме в комплекта също така и набор от карти, които роботът чете. Също така и топче за игра. Може да работи и през мобилно приложение, което се казва BoxerBot. Това е безплатно. Роботчето може да работи с дистанционно, което Ян в момента управлява. Това, което извадихме току-що, е една от картите. Това му е муцунката на роботчето. Като го включиме, поставяме ето така. Ето го режима за карти. Ето, сега го пуснахме да играе в футбол. Давай, футбол! Искаш ли да правим друга карта? Да. Хайде. Тестето с карти, те са общо 10 на брой. Това е карта DJ. Ще пуска музика. Прочете тази карта и сега ще е DJ. О, това е истински DJ, пуска различни песни. И от време на време подскача като луд. Я го пипни отгоре. Роботчето има датчици, с които можеш да, когато го докосваш, реагира, съответно. Може да играеш с него. Ето, сега ще бъде танк. Тези интерактивни карти работят и с дистанционното. Установихме, че това е едно страхотно готино малко роботче, което прави много неща. Хареса ли? И чете. И чете, да. Много интересно. Той е толкова малко, а може да чете. Да. Да. И може да танцува, може да пее, може да свири, може да играе игри интерактивни. Може да си го купите. От къде? Hippolent. От Hippolent. Сега да кажем чао на нашите приятели. Чао. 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 Успех на вас. Чао. И ще се видим следващия път.